Киното е магия. Емоция. Тръпка. Да се захванеш със създаването на филми в края на по-миналия век е означавало не само да бъдеш голям ентусиаст, но и малко луд. Колеги, това ще бъде снимка. Айде всички на позиции. Амбициите и целите им провокират противоречиви оценки, както в техните съвременници, така и в следващите поколения. И звук. Камера. Работи. Анонс. 0101 първи. Марк. Безспорна е обаче дирията, която оставят след себе си българските кинопионери. Васил Гендов. Жана Гендова. Александър Вазов. Борис Грежов. Васил Бакърджиев. Панайот Кенков. Първите български филми са се снимали с личните спестявания на техните създатели. И с някаква огромна вяра в това, че това, което правят, има смисъл. Ще ви разкажем за тях, за българската култура по това време и за създаването на българското кино. И начало!